И добре, Но... кое не ти хареса с кметът в Азия? Смятам, че е много яко. Защото иска да е възможно най-бейсик, да е възможно най-малко неща. Ма чакай малко, тото и нещо, ако мислиш, че е станало става с плагин, жестоко се лъжиш. Ефтини игри в Kinguin намери. Линк потърси и с приятели го сподели. Кое, кое, кое? Кое? Ролята и на дали кмет на град Бургас ли, ти не смисъл можеш да го направиш и без плагин. Ми как се прави? Еми, имаш команди с GameRule и тем подобни. Е, в смисъл, то няма да се загуби. Ама не, нека да ти го кажа в прав контекст. Играчите ми харесват сървъра, защото Тав лети, буквално си лети и разглежда. Аз нямам никакъв проблем с това. Ама допреди став да бъде повишен, нали? Имаше хора, които ползваха Game Mode 1, за да си правят TT и да строят. Ползваха Fly, за да строят. Ползваха Game Mode 1, за да ти дават айтеми. Говоря за Луфри. Дубликираха с ГМ1, гибваха си айтеми, фидваха, хилваха се и правиха каквото си искат. Хората буквално искат да са равни. Да, но Нали? тогава никой нищо не казваш, защото никой не го знаеш. Тогава в грешка се, много в грешка се, защото много хора коментираха, че не им харесва това нещо. Да, ама аз до момента, в който нали, за команд блока, оттам нататък разбрах. И оттам нататък и те разбраха. Не. Добре, Още в ама началото. то не е само това. То е факта, че постоянно се Факт е, че... някой крал, се не някой кой е крал, постоянно оплаквания. Еми, това става като си 13 годишно келеме, дето има проблеми в тях. Защото не говоря за конкретно всички, но повечето, където бяха избанвани за крадени, нали? Са общо взето такива. И съм 100%, че дори лечили там Луфри и Став ще съгласят, че това нещо е вярно. Защото той примерно Марио в момента не играе, защото постоянно се някой му крадеше от... Еми, дама, нека да ти кажа, че Резиденс не е най-правилното решение. За да играеш SMP сервер и да няма хора, които да ти крадат, те не трябва да са 40-50, трябва да са 20 на човека мак. Разбирам, че искаш да оголимиш сървъра, но идеята на сървъра е SMP, а не да става мулти. Да, ама в лайт в момента има близо 100 човека, а от тях най-много двамата не играят всеки ден. Еми, аз нямам време, че да играя и едно 14. Чак като дойде. Принципно, нека да го кажа, ако стафа, нали, и аз понякога съм бил, може и да не съм, може и да съм, буквално да не коки, мисъл, аз имам права, не се едно да казва, аз имам права, ще ме слушаш мене. Еми, да споделя мнението с другите и да не става коки, защото много хора, нали, нека да кажа, намразиха Леджелетън, защото като му се дадат малко повече права и той, нали, се прави на голямата работа, което не е правилно. Разбирам го, нормално е, тъй че аз бях също тъпо едно на 13 години. Така че не го упреквам. Но мисля, че не е най-правилното нещо 15 годишен човек да реагира така на 13 годишно млад. И да ходи да го би, да го убива и да... Еми, добре де, това с кметовете и с градовете, по този начин, хората като Да, влизат добра в идея. стрим, в смисъл, хората като влизат в сървъра, ще чувстват важност, смисъл, ти имаш защо да играеш в този сървър, разбираш ли? Ти имаш защо Не... да играеш, а не просто нали, да направиш някоя къща и това. Смисъл, ти по този начин докарваме Не, още не, повече аз смисъл. нямах това предвид. Това е много яка идея, например, на Скмейт. Идеята ми е, че трябва да се оправи първо комьюнитито, че да има CPU в сервера. Така да ти го кажа. Ако какво? Ако какво? Няма как да го направя. Я повтори. Комьюнитито в сервера не Какво е въпросът? съква.
Хората в сървъра, не? Нека да го кажа, че едната част от тях са пълни по пешлемета, дете нямате на представа какво става въпрос, когато да крадат от другите айтеми и така нататък. Аз, нали, просто това ми е единствения вариант. Комьюнитито да се оправи. И примерно като някой ти каже нещо навъпреки, нали, тя му обясниш защо не е така, а не веднага му почваш, ей, майка ти, затвора, Това ми е идеята. Защото в началото, като влях и аз в сървъра имах проблеми с лиджирата, ама нарисенах, написах, поговорих и се оправих, нали. В момента нямам проблеми с него. Добре, тогава, според тебе, искам да чуя гледна точка на вас, дамата и на Краш, и той да отговори, надявам се да е тука. Я му пишете да влезе, искам и той да влезе. Той в момента в Дискорда не пишеш в момента. Ту, как каза Краш, да влезе заради... в VIP-а. Да, да, но докато не е дошъл, поради факта, че има... Нали, не са направени както трябва плагините за едно 13.2 поради нали, скорошното му излизане. Също има някакъв... Нали, пак си има някаква причина, че повечето неща от ванилата да не става. И това, нали, е един от главните проблеми, който Краш само ми се поделяше. И там G-Swift Pro май беше другия човек, където правиш с него. Добре, виж Риджитън какво каза. Ма той е в пакта си читва. Вената, пранкера на Теотрите бяха ванничи, като той от Теотрит почна да пада от върха и написа Game от 1. Да, но има го и факта, че Слоу в момента ръководи сървъра и Теотрит ръководи сървъра на пакт. Нали го осъзнаваш? Това, че аз примерно давам пари на Слоу да плаща хоста, не е някакъв фактор, че аз трябва да съм равен с Слоу. Добре, Краша няма да влезе. И плюс това, както виждаш в пакта, хората ползват пакт кам или нещо такова да снимат на Game от 3. Другите повечето нямат. Смисъл, нямат права, или ако имат права, те ги ползват по такъв начин, че да не пречат самото развитие, нали, да строят на ГМ1, да. Или да дават айтем от ГМ1. Добре, Краш вече е тука. Сега слушайте, момчета. Искам всеки един от вас да ми каже според вас как трябва да се процедира от тук нататък, как трябва да се процедира, за да може да има активност в сървъра и за да може хората, които играят вътре, които ще играят вътре, да бъдат как да го кажа, качествени. Като сега мога да ти предложа един вариант, който не знам какво ви кажа? Ще ви допадне. Смисъл, идеята ми ще е да спреме кандидатурите по нези, които правим в момента. Защото ние де-факто в момента единственото ограничение, което правим е за възраст, което де-факто всеки може да изложи за възрастта си и един вид прием. Също не е съвсем така, защото съм виждал как се допускат една-две години по-малки. Така, да. Идеята ми беше, например, да направим кандидатури, не да бъде само да попълни някакъв документ, например, да ни прати някакви светове, в които е играл, или някакви клипове, които е снимал. Со да видим, че е някакъв човек, който разбира от играта и не просто някакво дете, което иска да влезе на поиграй за нас седмица да се тръгва. Еми някакъв сериозен играч, който иска да играе с нас. Не знам дали се сещаш слово, де ти пращах билдови или на лиджири там пратих в началото. Да, билдови. Да, пращал си. Добре, казаш, имаш ли нещо друго да казваш? Мисля, че Краш се съгласи с идеята ми да се махнат плагините, които пречат като Essentials и тем подобни, и да се остави само Login Security и CoinSpec и Sleep Percentage. Ако ме питаш мен лично, аз съм принципно за да играем изцяло и то само Vanilla. В смисъл без никакви плагини, без Vanilla, само Vanilla няма как да стане, защото повечето хора от сървъра нямат премиум.
И аз защо, нямам възможност. Не можем да направим да офлайн мод, в смисъл да не се влиза с премиум. Да, ама тогава мога да ти влядат с нека. Да. Това би мога. Трябва има поне Login Security и CoinSpect да се ролбакват нещата. Защото като ти изгрипват нещо, няма смисъл да се спира сервера, да се ролбаква света. Е, нека пак ще го изгрипват. Ами, аз... Да точно, аз искам да има роли... Знаете ли какво? Чакай. Извинете, ще се прекъсвам слово. Да. Сега се сетих как може да го направим. Значи... не знам, обаче има някакъв вариант да сменим IP. Какво? Я повтори пак, извинявай. Да се смени IP-то на сервера, има ли някакъв вариант? Значи, слово трябва да говори с Voltec-а, го направи това. Да го направи да не е цифрано. Добре. И какво? Да, виж сега каква ми е идеята. Ако можем да сменим IP-то на сервера, да направим така, че само хора, които приемаме, да взимат IP-то. И по този начин, де факто, на нас няма не трябва и Login Security. Защото, де факто, ти можеш... ти го имаш това IP, обаче той един вид ти се явява нещо като парола за самия с това. И, по този начин, където говориш, трябва плагин и хората, които не са с постоянно IP, няма как просто да влязват. Те са? Еми, защото ако се записва конкретното ти IP, нали, да стоиш с него. Добре, Став, ти какво ще кажеш? Не, аз така, моята идея. Повторя отново, докато краши и той е тук. Ами, не, това казахте, че ти си един фактор. Другия фактор е, че трябва поне според това, което тази част, която постоянно е в сърва, да слазим с нея, да кажем, нали, както краша, какво според него трябва да е. Какво каза, извинявай? Примерно краша е един от двама трима, IP-тима, които играят всеки ден. И какво? И има това. И той е наясно какво иска, какво не иска, какво му харесва, какво не му харесва. Не? Mm-hmm. В смисъл, той знае какво иска. Yeah. Те, които ги приемаме за по един-два дена, тях има се тая. Влизат да играят там малко, да се направят кифа и сама. Идеята е... Да, нали, в момента трябва да се отблият хората, които играят. Аз просто като видя имената и ще кажа, мога да кажа кой играе. Да, мога да ти кажа кой често играе, кой един рапи. Не, дори да, нали, да не играят често в момента, ако преди са правили нещо много голямо, пак му е примерно като той Дафата. Той прави много, но... Или GG22 Pro. GG2 Pro беше. GG Swift Pro. Yeah, да, и другия GG22 Pro. GG22 Pro. Да, и двамата. GG2 Pro, не знам какво стана с него, аз не съм чул нищо. Той знаеш, просто тръгна, си тръгна. Да, за Swift-а като цяло си говорим всеки ден, нали, смисъл, ние сме в един клас и... Да. Той просто е заети, затова не може да играе. Да, то е като при мен. Мисъл, имаш попрака за учител по история и... Ми да, но ние се вика 100 човека са в мета в whitelist-а. Да, винаги... 100 човека са в whitelist-а, но повечето просто са махнаха. Няма... Добре. Не знам дали се сещаш, ама още от началото, като влязох на нея, оправихме, словихме плагините. Хората почнаха да реват, че еди кой си читвал, еди кой си правил това. Лежилита ни луфли се скараха и оттам почнаха споровите, че читвал. Дето май лежилита му обвиняваше ние, че ти е дал нещо гъма едно. Да, че нещо гъма едно тава педава си. Добре. И... Идеята ми е, че трябва по-малко да се читва като, нали... Стафа, който има. Стаф мембърите, които имат права да читват по-малко. Принципно аз единствения път, който читнах, беше в команда, защото аз играя в Actions и нещо го пиша през 2 минути. И нали, по нави го написах, после хой си фърлям диаманти, да си махам лирове и така нататък. Да. И
Това ми е единственото нещо, което съм читал. И си го признавам, защото не е болка за умиране. Но... Да, такова нищо да, не е цял проблем. Ама, примерно да учиш да си читнеш Light Remending книги, драконови яйца, легови. Добре, да, добре, окей, а как според вас трябва да стигнем до дадено решение? Аз съм силно за и много, много държа на това да сложим това с градовете, с кметствата. Ролите могат се направят и от Game Rule. Да, в смисъл, силно искам да има роли. И... Това нещо не е проблем, то може и без полин. Искам просто да има роли, за да може реално като влезеш и да има защо да влезеш, разбираш ли? Това ми е, по този начин човек се ангажира, все едно в лоу, ти си в гилдия, ти влизаш в гилдията, говориш с някакви хора, разбираш ли? Ходите да правите някакви райдове, търсите неща, помагайте си взаимно. Това според мен ще бъде, в смисъл, за такъв принцип говоря. Знаеш, какво мога да направим? Какво? Минимума идея в мен. Преди доста време като цяло бях гледал един сервер, не знам дали си чул него, Moonlight. Не. Казваш сервер, да? Не съм чул. Двама от Minecraft ютубърите, моите любимите като цяло, играеха там това време. И идеята тогава на онзи сезон, който бяха направили, че се разделиха, целият сервер се раздели на два отбора. Оранжеви... Това съм го правил. И смисъл, те самите двата отбора си имаха, нали, градове, които си разрастваха и не знам си кой, и всяка седмица си правиха какъв чали и събираха точки. И така, там като събираха еди колко си точки и са печели, нещо или другия отбор трябва да направи някаква суба или нещо такова, това става интересно. Значи имаш преди нещо като Clash of Clans или... Да, може и нещо такова. Да, е, това е яко. Аз си мислих даже да има някакви, примерно, сега краша ти си на град 1 и примерно став е на град 2 и на смисъл кмет. И примерно сега краша ти искаш да завоевиш град 2. Разбираш? И с твоите хора от град 1 обявявате война на град 2. И Став трябва да се отбранява, да, в смисъл с неговите хора, да се обранят и да направи там капани, това онова и ви да ги нападете и да вземете първо някакво знаме. Ама като цяло, за да има... Това ми напомни между другото, това наскоро го бяха направили в Хърмите. Само да се доизкажа и защото съм махам в момента, те играе лига с едно момче, дед го булстваме. И значи идеята е да не се читва чак толкова много, да се махнат по излишните поени като Essentials и така нататък, да се ползват Nether и тем подобни, да, за да. Да има тъпа, нали, там, то тъпът си е глобална команда, за да може да се портиш до някой, ако има някакъв проблем, после да се бакнеш на координати и това е. И общо взето. Ти утре кога ще пускаш? Стрим... Утре събота, утре в 6 часа. Ще се го пускам стрима и утре се играе лоу. Майко, как мога да бусна бързо. Ще играем. И какво викаш, Краш? Ако искате да се съберем малко през стрима да го обсъдим това нещо. Да, нищо го довършим. Утре колко беше? И аз трябва да погледам. 6. Значи аз ще пробвам да дойда на време, защото сутринта съм на фитнес, после имам друга работа. Добре, вижте, като имате... Искате да се организираме към 5 часа, например, да кажем. Значи... Пишете в админ стафа, в админ чата. Да, момчета аз ще ви оставям, че тежка работа. Добре, бамакс, дай до после. Добре, искам да кажа само чао на стрима и ще приключим, това ще бъде за днеска. Така, благодаря ви, че гледахте, благодаря ви, че бяхте с нас. Надявам се да ви е било интересно това, което сме обсъждали до сега. Напишете в коментарите вие какво мислите за този сервер, какви ще ми бъде много интересно, какви ще бъдат вашите идеи и така нататък, защото можем да ги вземем можем да ги изпълним даже тези идеи, може да ги имаме и в предвид, така че благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е било интересно. Утре
Следващия път просто продължаваме и в Discord. Долу ще има линк в описанието. По-така, да стане много по-добър в билдването, може да ни потърси, за да участва в този проект. Благодаря ви, че гледахте. Благодаря ви на стрима, така че надявам се да сте забавлявали днес. Беше доста страшно от моя страна и доста умуващо. Така че...